Здравейте, казвам се Христо Иванов, работя като начален учител и фолклорен изпълнител. От известно време търсих място, където да подготвям уроците си по музика, да репетирам и да усъвършенствам певческите си умения. Щом разбрах, че музикално-акустично репетиционно студио Slav Music е готово за работа, се обадих и запазих час. И така, вече 3 месеца го посещавам. Затова искам да изкажа своите благодарности към Петър Славов, към неговите професионализъм и отношение, както към работата, така и към мен и всички останали, които са се докоснали до магията на методиката, по която преподава. Ако искате и вие да посетите това местенце, можете да го направите на посочения телефон. Бъдете здрави!